И тук вали, но не така. Обезверено и намръщено. Край притаената река изящно се белеят къщи. По набъбналия сняг застинал поредно очакване. От клон на клон, от праг на праг, подскачат закачливо свраги. Сърцето на самотен двор. Глави извили към тужиците, под врабешкия зимен хор, танцуват шеметно лисиците, забравили за пролетта. На две въждички от личинките, плавачите от сутринта, замислено броят снежинките. От крайпътните гори, в посъпите на недримото, чакалите по два, по три, възпяват бялото на зимата. И тук вали, студът, пламен, звъни почти като приветствие, далече от човека в мен, за който в снег и сняг е бедствие. Пристъпвам тук, в този свят, неосквернен от ледовете ни, и не очите ми сълзят, сълзи от чистота, сърцето ми. До корените тръпне чак, защото нищо не е същото, а бялото е всъщност знак за истинското ми завръщане. И тук вали, о как вали, като в храм, като причастие, като сълза, която спи снежинка разтопено щастие. Това беше Зима в селото на Господ от Ники Комедвенска.